Jutro. Много бабушваби. Абе, сандвича от Бисер ти го вземах. Да си го апнеш. Тук те тасничките те префърлят. Лямото. Лямко ли е тай? Пак. Лямо, глупакот. Ще се марш от текта. Майнак са такива глупаци. Ще ти кажувах. Червено. Поленкичка си вози. Значи... Зелено са. Или не? Не. Значи тато прича за себе си. Трябва... Кюти сега да е кюти, шо? А он ли ки огледал ти, шо? Никой никой да слуша. Изчисти. Човек! Майката хубаво, тя е ево му пичката, тя ево. Пичката майчина, тя ево. Не трябва да поминал. Абе, и ти како татко ти? Не е зелено за него. Он не е не видел на семафоро. Нема коли оде. Ми трябва да гледа. Ми трябва, не не гледа. гледа ки усугазане. Да, има пътека там за велосипеди, са тук воз. Ай, от тука, не ли ги прави пътеките? Глупил народ. Пътеките са за точици. Шо не на пътеката да воза? Воза на пато. Ама за глуп народ не са прави нищо. Бога ми. Тия вам народа мутат да тия. Едино спасуват се, шо успеват да устранстват там да работят. И там са анализи. Тук само муфлюс, не само глупаци останат тук. Най-мутовите. Шо не може да найде пътеката за велосипеди. Да. На патос от точко. Ке още от тротуаро, ке возиш. Стоп, стой. Ано бе, те па гледаме. Без мигавци, без нищо. Нищо. Така само воза. Сега са бали и варкат само. Нещо шешко ми станало пичко, майче. Па, я сега са бали отварям джаму, сега не го отворих. Бали, то спарно като шешко. А сега е 20 и Шешко такова. беше вчера. По 20 степени е са байле. Стано
беше шашка. Парило, нели? Джамовица са отворени повече. Не беше загрена. Нищо ки отворим и другата страна. Малко да я отворя, ще... Ама отворено и е. Ама ми е страх, па беше нели ки се върнеш. Викам да не завърне па, да и застуде носовите ченекни. Сега днеска ки отворим убаво джамовите. Нека се лада. И ке ga се облечем. На кои си ръкави. Вчера, като идееме около 8:30 вече починаме да пиеме кафе, беше около 24 степени. И на тая не се веруваше на колежката. Дори клима после си пущила. Као, ладно лабе, не е ладно, викам, кой може да ладно, аз отворих си да джамам заглушливо, викам ептен. И после, аз си включих клима, викам, ти си включиш, гледаш какво, викам. Не се диша. И тая дупката пропадна. Сега изкружи га. Мака. Много пътай сега чува кол. Ама много пропадна, беше много як и пропадна. Ами си изкърше деловите, кол си го нищо. Не да се усекя. Кършат се. Да, изкърши тая яка кола. Нашето може да си изкърши, не, он си изкърши. Да. Нищо не се усетил, да. Тая не глуп. Сега чува кола. Едина му да си купа дрон. Мяй тая видео сред път. Свирам само, да се качвам. Ничего не се свираш. Джабе ти е.